Що се отнася за това дали това ограничение ще спомогне ограничаването на силата икономика, моето мнение е, че най-вероятно няма да бъде ефективно. Защото, що се отнася до изследванията в тази насока, повечето икономически изследвания, които са правени за последствията от подобни ограничения, сочат към това, че в повечето случаи са неефективни и ограничаването на силата икономика е маргинално, с около 2 или 3 процентни пункта. Така че, особено в България, като си имам предвид, че основните проблеми у нас с сивия сектор се коренят в високите нива на корупция и съдебната система, не мисля, че това ограничение само по себе си ще постигне нещо съществено. Какъв ефект очаквате, ако бъде въведен? Да го наречем мораториум върху плащането в кеша, защото де-факто 1000 лева са толкова малко, че на практика всичко ще трябва да минава през банкови транзакции. Това ще завиши доста сериозно разходите, особено за малки бизнеси, които разчитат до много голяма степен да се разплащат на ръка. Това ще ги принуди да използват до много по-голяма степен банкови услуги, което ще вдигне техните финансови разходи. Това ще е един от най-силните ефекти. И освен това, разбира се, за всеки обикновен потребител, това ще му донесе доста сериозно неудобство, защото ние сме, нашата икономика до голяма степен е кеш базирана. Тоест повечето хора предпочитат да се разплащат много повече на ръка, отколкото чрез банкови преводи. В този аспект ние сме много близки до държави като Германия, отколкото сме близки до държави като в Скандинавия, като Дания и Швеция и така нататък. Имаше дори преди няколко дни се появи съобщение, че в един от датските градове, буквално в всички кафенета и магазини в центъра на въпросния град, са били премахнати касовите апарати. Всичко е минавало с безконтактно плащане чрез мобилните телефони. Разбира се, това се прави освен от гледна точка на сигурността, поради съвсем друга финансова култура на скандинавските държави. Но истината е, че толкова сериозно ограничение на плащането в брой няма нито в, казах на зрителите в началото, нито в Франция, нито в Германия, където ако трябва да се върнем назад в историята, има основания германците да държат да пипат парите в брой. Изобщо има ли война на кеша, на парите в брой от банките? Изобщо тази промяна в България и изобщо в Европа, доколко обслужва банковото лоби? Обслужва го до много голяма степен и такава война наистина се води по цял свят, особено през последните няколко години. И тя до голяма степен, особено на Запад, е продиктувана от факта, че централните банки свалиха страшно много лихвените проценти до отрицателни нива. Както знаем, в еврозоната на практика основният лихвен процент на ЕЦБ е отрицателен. И поради този факт доходността на банките спадна страшно много. И ограничаването на кешовите транзакции е един начин, чрез който регулаторите могат да подсигурят по-високи доходи на банките и да ги предпазят от фалит. Това е, поне на Запад, когато се прилага, това е една от основните скрити мотиви зад подобни ограничения. Нали, чухте това очакване, което обявих в началото, че може би това посещение на Борисов по време на Европейския съвет и срещата му с финансовия министър на Германия ще доведе до влизането на България в Европейския банков съюз и общо взето цялата надзорна дейност и регулацията ще бъде съсредоточена поне на първите 4 банки в Франкфурт, където е Европейската централна банка. Дали всъщност това не е по някакъв начин подарък за българските банки от Народното събрание? Според мен може да се... Имам предвид ограничаването на кешовите плащане и това да е подаръка с транзакциите, които вече ще бъдат повишени като вливания на средства в банките. Със сигурност бихме могли да го разглеждаме по този начин, особено като си има предвид, особено след случая с КТБ, че стана ясно, че някои банки в България имат много силни политически връзки и се радват на доста сериозен политически протекционизъм. Така че аз не бих се изненадал, ако в крайна сметка това е основната цел, да се подсигурят някои ключови за политическите интереси в страната банки.